Русе вече си има паметник на Елия Сканети. Монументът на единствения български Нобелов лауреат е разположен на едноимения площад в града и е дело на скулптора Георги Чапканов. Това е висока чест и отговорност да направиш на такъв велик човек паметник в такъв хубав град като Русе. Лазар Мурджев е член на управителния съвет на организация, която поде инициативата за паметника и осигури финансирането му. Независимо от всичките трудности и проблеми, които имаше реализацията на този проект, имаме един факт на едно добро дело и Канети си е там, където му е мястото, в Русе. Не случайно паметникът беше открит на 25 юли. Тогава се навършват 110 години от рождението на Канети. На церемонията присъстваха много официални лица, а харесаха ли русенци монумента? Като спомен ми харесва, да. Имам предвид, когато вляза след години в града, наистина ще ми хареса нещо да ми припомни за този човек. Безкрайно ми харесва и прави града ни още така в направление в областта на културата, още по-смислен и състоятелен. Елия Сканети прекарва детството си в Русе. По-късно в книгата си «Спасеният език» той пише: «Всичко, което преживях по-късно, вече се беше случвало някога в Русчук».